Здравейте, хора! Днес започваме едно ново оцеляване. И да, хора, ако искате, може да ме подкрепите, като влезете в моя дискорд, който се казва. В моя дискорд сервер Мичо Пра, да се абонирате за канала, да дадете лайк на това видео и продължавайте напред с клипа. Добре, хора, нека да започваме. Спалнам ни до лава. До планина. Аз не обичам планини. Добре, нека да вземем дърво. Все пак, хора, я ме вижте скина. Много готин. Чакайте. Никакъв канал. Хора, само трябваше да кажа нещо. Добре, нека вземем малко дърво. Ето по този начин. Добре, хора, вземем дърво. И вече идахме отворя да ново дърво. Право си крафтинг тейбъл и малко поръчки, хора. И има лава, което ви казах още в началото. И ми да... След това сега ще качваме в планината. Чао! Чакайте за малко. А, да, хора, право си киркам. Ето тук. По-същност хора, че взема бръст. Така, хора, сега се качваме. Ще видим направо, когато съм горе. Добре, хора, нека да видим планината. Има сняг. Има вода. Има лама, е там. Бежте се. Дано да успея. Всъщност, аз ще не си направих каменния инструмент. Взимам камен кирка най-накрая. Слагам си е така. Тай я изсвърлям, защото е буклук. Добре, хора, право ето така. Ей! Чакайте, хора, за малко. Ще се върна направо, когато съм при айтемите. Ами да, хора, върнах се при моите айтеми, които би трябвало да ми се запазват, защото съм активирал чиита за запазване на инвентар. Не без това, тази кирка не ми трябва. Така че не я искам. Бай, бай. Какво беше това? Добре, хора, взимам. О, хора, сега се сетих, че може да си набрам мощче. Добре, хора. Yes. Почти.
Хочу хоро. Така хора. И искам да се махна по-бързо. Хора, ще видим когато премина абсолютно цялата планина. Ми добре хора, преминах планината и намерих нещо в тази пещера. Дали да се радвам? Йоп, абсолютно ще... Само искам още едно. Не. Добре, хора. Не, това не ми трябва. Не, стига, стига, стига. Не, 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 не. Добре. Добре хора, правя така и ще си видим когато си сложа тук занаятчийската маса и печка вече. И бум! Имам печка. Слагам горивото, което ще бъде твое. Ето това. И всъщност, нека да си взема горивото. И ще го сложа когато е на дъски. И сега ще се видим хора, когато ми се изпече и стане ден. Хора, направо си взех. Имате горивото и ето го и айрон. Взимам. И сега важните неща. Желязна кирка. Щит. Щита задължителен ми е. Добре, каменната кирка вече не ми трябва. Има калдарна също. Добре. И бих си направил... бих предпочел флинтен стил. Направо за сготвена храна или лопата. Нека хора си направим една хубава желязна лопата. Така хора, правиме и изям си печките. Не бе. Калдър, не. Хора, имаше крава, която я убих. Има и кокошки. О, направо. Оф, не, направих такова дърво. Хора, ще ми трябват млевели, защото предполагам, че ще намеря диаманти и ще енчантвам. А и то доста. Защото аз обичам да енчантвам. Винаги, когато когато взимам оръжие, ги енчантвам, но понеже сега нямам абсолютно нищо. Ми хора... Добре, няма нищо. Ще видим, когато отида напред и намеря нормален баян или море. Ми хора, разбрах, че тук имаше слайм баян и го прекосих. Но тук минах слайм баяма. И тук намерих, че би трябвало, ето го, да има кошер. И чакайте с малко, искам нещо да проверя в самия сервер. Но добре хора, проверих го, направих някои настройки и продължавам. Даже хора, мисля да щупа кошера. Ммм.
Ямичили. Взех ли го? С какво трябваше? Не, хора, няма нищо. Би трябвало тук да има село. Опа! Какво ви казах? Аз какво ви казах? Че би трябвало... Беха всъщност няма ги. Обидям хора, за да си направя ферми. А фермите ще ми дават по-доста XP. О, и... свърши ми всичко. Добре, тук. Добре. Тук. Какво? Ало, ти какво продаваш? Добре, много смотани неща. И повече не те искам да те виждам. Добре, тук има лега оце. Уит. О, хора, това са картофи. Добре. Така. Взимам всичко. Добре, хора. Има цял стак картофи. Добре, искам да изхвърля тия отровни картофи. Йо. О, не. Ще умара. Траям нормални картофи. В траям картофи и те нормални. Имаме библиотекар. Хора, имаме библиотекар. Не мога го кажа. Имаме хляб. Окей. Имаме и ризница. Аз па ризница. Туника. Имаме туника. Добре, тук имаме някакви неща. Има котенца. Ух, какво е сладичко. И не е чак толкова агресивно. Смисъл, не бяга чак толкова. Ууу, това е добре. Има ферма. Окей. Я чакай. Мога ли да размножа? Уй, това е много добре. Добре, нека да има бебенца. Заради фермерчетата. Добре, така. Тук това са овце, кокошки, няма ферма за кокошки. Тук никой не... Всъщност това какъв е този? Продаваш... Ротъм... Искаш ротъм флеш за емералди? Това е добра оферта. Има легло, на което ще си сетна спаунпоинт. После, нека първо да претърса цялото село. Дали няма блексмит? Плейс? Че в блексмита има най-яки неща. Ой, това е много яка къща. Добре, да знаеш, приятелю, мисля, че в тази къща ще живея. Така че... Не ми се сърди, но ще ти щупа това. И тук май горе не трябва да има нищо. Идеалната ми къща.
идеалната. И даже хора... Ой-ой-ой, идеално. Добре, взимам си и жълтото ми легло. Добре, хора, ляваме да спиме. Така. Добре, хора. Тук, ето. Не, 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 тук за наятийската маса там не е хубаво. За наятийска маса. Добре. Този искам да го убия. Да, едно сърце съм. Тези се пребиват сами. Very nice. Хора, тия се пребиват. Вижте ги. О, XP. От размножаване. Ето за това. Искам. Добре. Е, тук има ли в това село? Има ли фермери? Добре, хора. Взимам това. Взимам ето това. Цвекло. Ето така. Засаждам ново. И хора, аз мисля, че не мога да лутна цялото село. Има лава. Място за портал. Ало, това е безплатен портал. И това вече е лудост. Не. Емералди. Обутуши. Найс, найс, найс. Слагам си бутушите. Ще ям свекло. Добре. Ми, хора, мисля, че това е цялото село. Ехе! Колко картофи. Има и ябълки. Има и златни буца. Златните буца са доста добре. Но вече имам къща. Само да я намеря. Добре. Ето, хора, определено ще живея. Ето тук. Това е моята къща. И това е много грозно. И това. Трябва ми ето този компостер. И веднага ми трябва нормален вилджер. Ще се видим, хора, когато намеря вилджер за трейдване. Хора, моля се на този вилджер да стане ей такъв. Заключих го. Май нормален вилиджер. Моля те, кажи ми, че е нормален. Къв си тип? За Emerald Redstone. Ми... Това не ми харесва. Я...
tebe mogli... Ima redstone! Хора, редстоун трябва ли ми? Ще взема ачивмънта. Не. По-добре, искам да го направя. Искам да станеш ето такъв. Yes, I'm farmer. Търговия. 6 хляба. Добре. Добре, хора, ще взема моркови и ще се върна след 2 секунди. Но първо мисля да нахраня. Ето. Така. И взимам моркови. Добре, хора, взех моркови. И сега ще се върна в моя дом. Еми, хора, това е моя дом. Ми надявам се епизодът да ви е харесал. Ако искате още такива епизоди, не забравяйте да цъкнете лайк бутон, да се абонирате за моя канал и така. И не така. А чао, хора!